Здравейте! Днес реших да ви направя едно клипче за моята приятелка, градината Димито. Да видите какви хубави цветя има. Това розовичкото е влачещо, такова почва покривно. Сега от него ще се взема аз малко да видим дали ще се хване в моята градина. Много е хубаво и как само се насява. Градината на Димито за чудо и приказ. Миналата година бях ви направила клипче за цини, за мини цини. И сега ще ви покажа едно хубаво цвете. Погледнете какъв цвят е. Оранжево, много хубав едър мак. Аз имам мак, обаче моя е верно, че е кичест, но такъв едър цвят не прави. Много красив мак. И му са интересни листата. Листата му са бодливи, не е като обикновения мак. Как са на бодлички? Ще се събера семи да видим дали ще се хване. И вижте какви пъпки прави. Различен е от другия мак, който аз имам. Вижте как са листата. Будат. Листата будат. И какъв хубав цвят е. Много ми хареса този мак. За първи път виждам такъв мак. Пчеличките събират прашец от него. Пълно е с пчелички. И тук като се образува семе, ще видим дали ще може да се събере, дали ще може да се завъди с семе. Или е с корен. И сега ще ви покажа. Тази тревичка също я имам. Тя е малко по-различна от тази, която ви казах, че влачи. Тук е за бордюр, но е много добра. Да си ограничите пътеките. Ето тук има и на по-сенчесто е, малко по-високо. Много ми хареса. Нещо подобно е като моето бялото, но различно е в тези чашки на семената са различни. Има разлика. Много ми хареса. Ето и тук го има. Явно като падне семенце и само се насажда. Ето и тук. Много е красиво, нежничко. А вижте тук колко е много се е разпростряло. Тя ми измъкна малко коренчета. Да пробвам дали ще стане. Дали ще се хване. Много е красивичко. Нежничко. Розово. Името не му знаеме. Ако някой знае името, нека да каже, както моето бялото и на бялото не му знам името. Много е хубавичко и после стои зеленичко, като прецъфти. Много красиво. Цялата градина е пълна с това влачещо цветенце. Ето и тук има. Пълно е с пчелички. Явно е. Прашецът е много хубав. И тя е сложила такива дрънкащи шишета за сляпото куче на метална пръчка. Ето така да дрънка. Обаче пак я напада сляпото куче.
Тук има от обикновените маргаритки. И аз ги имам кичести, но те не са цъфнали още при мен. И това е розовото също. Моето е по-насянка. Ето, има разлика между едното и другото. Моето е по-насянка и още не е цъфнало. О, че много има туфи. Една до друга е насаждала. И това розовичкото, вижте как е покрай цемента, като бордюрче. И пак ще ви покажа, ще завърша с този мак. Този мак, който ме очуди, такъв мак не съм виждала. Различен е, сега ще ви покажа и другия. Това също е мак, но листата са други, не са бодливи. Са по-меки тези листа. А то, с който ми харесва, оранжеви е с други листа. Ето и тук как си е направила бордюрчетата. Пожурите и при нея ще почват да цъфтят. Той е от червеното, нали? Той. Да. Имаше едно червено, много красиво. Как се казва той? Ти го знаеш името. И аз. Забравила съм го, не знам, но това е... Друга година не съм го виждала това розовичкото. Той ще напълни градината. Нека да ме напълня, аз обичам да имам. Много е красиво. Много е хубаво. Ето има. И така. Да, и жълтото, лаленцата. Като лаленца, дето са. Но този мак е върха. Ето този мак е друг и с други листа. Различен е от този преди малко, който ви показах. Дано да можем да го хванем с семена. И така показах ви една градина, прекрасна градина на моята приятелка Дими. До скоро!